Вижте сега, брат Стефан Колев, знаете го всички, от факултета, от църква Филаделфия, благослови нашата църква с Библии. Едни прекрасни Библии, ние не сме към неговата организация, но сме към неговото сърце и сме в Исус Христос заедно. Той е един много прекрасен брат, който ни обича истински с сърцето си, нека Бог да го благослови. Така че това е дар от Господа и от организацията от църква Филаделфия, от нашите братя Александър Тодоров, Асен Христов и едни прекрасни брати от Канада, които направиха всичко това. Нека Бог да ги благослови и нека Бог да благослови и вас. Така че новите душички пред Господа ще получат своите Библии. А това е сестра Райна, къде? Че няма виждам. Заповядай, нека Бог да те благослови. И нека, когато я погледна следващия път, да не бъде нова, а да бъде разпокъсана стара, овекяла четене. Нека Бог да те благослови. Сестра Галя, заповядай. Нека Бог да те благослови. И следващия път да я видя разпокъсана, за да можеш да искаш нова Библия. Брат Илия, ще има една Библия за тебе, защото когато си почивка, а твоята съпруга чете, да можеш да четеш и ти. Вижте колко любов имат нашите братя към нас, нека Бог да ги благослови. Това са едни чудесни и прекрасни Библии на Новия и Стария Завет с голям шрифт букви, така че няма да се затруднявате, когато ги четете. Сестра Невера, сестра Ласка, Библия имаш ли? Ще четеш ли Библията на Господа? И моля ви се, не ги взимайте, за да ги оставите някъде в секцията или някъде на гардероба, за да хванат прах. Нека бъдат четени. Нека бъдат четени от вас. Молявам ви в името на Господа. Вярат идва от четене и слушане на Словото на Господа. Някой друг има ли нужда от Библия? И няма Библия. Нека Бог да ви благослови. Сестра Славка, нека да дойде да си вземе Библия. И след нея нека дойде сестра Велика, добре. Сестра Велика. Вижте, ако имате стари Библии, ги върнете. Защото е неприлично да имате по 2 и по 3 Библии от дома си и да трупате Библии само. Моля ви се. Брат Николай, къде сте тръгнали? Моля ви се, ако имате Библии и просто не е угодно пред Господа, сестра Соня, заповядай, нека Бог да ви благослови. Сестра, ти как се казваш? Надежда, заповядай. Така че, ако имате Библии, върнете старите си Библии, за да ги дадем на някой, който няма. Не е прилично да имате по 2 и 3 Библии, а да не ги четете. Разбирате ли? Ти как се казва, сестра? Синема, нали няма да играш само когато имаш нужда от Господа. Чети Библията. Сестра Николина, чети Библията. И който има стари Библии, нека ги донесе, защото има хора, които нямат по нито една Библия, а те кажат думата да четат Словото на Господа, а те кажат думата. Дано Бог да ви даде жажда за четене на Словото. Нека Бог да ви благослови. Нека Божията любов да бъде с вас. Сестра, някой друг е хвали. Ето, Бог да те благослови, сестра Добринка. Те са за Божите хора. Те не са за мен. Но пак казвам, не е добре да имате по 2 и 3 Библии и да хващат прах.
Така че не сега, че са нови и да ви привличат, но след това да не ги четете. Нека Бог да ви благослови. Добре, окей. Нека Бог да бъде с всички вас. Заповядайте и другата неделя да бъдете в присъствието на Господа.